Следващата стъпка е втория ред. За да направим, трябва да поставим еджовете на своите места. Както знаете от първото видео, мястото на еджа е да се намира между центровете с съответните цветове. Т.е. на оранжево-синия едж, мястото му ще бъде между оранжевия и синия център. За да поставим еджа на мястото му, първо трябва да го намерим. Аз, например, ще си избера ето този едж, оранжево-зеления. И сега, за да го поставя на мястото си, трябва да го съединя с неговия център. Сега може да възникне въпроса с кой център, оранжевия или зеления. Тук зависи от ситуацията, понеже може и да се падне ето такава. Както виждате, еджа е абсолютно същия, само че е завъртян. Даже ще направя ето така, за да е горе-долу по-еднакво. Еджа е абсолютно същия, само че е завъртян. Ако е ето тази ситуация, няма да гледаме от жълтата страна, нито от бялата, от някои от ето тези. Червената, зелената, синята или оранжевата. Сега към нас сочи оранжевата страна, значи ще го съединим с оранжевия център. А тук ще го съединим с зеления център. След като сме го съединили с центъра му, трябва да го преместим така, че да стои далече от своето място. Тоест не ето тук, където пак е близо до него, а ето тук. За да го сложим на мястото му, ще направим алгоритъма. Ако той е отляво, ще направим алгоритъма с дясна ръка. Ако отдясно, т.е. ето така, ще направим алгоритъма първо с лява ръка. Там е абсолютно същото. Нагоре, само че този път не наляво, а надясно, след това надолу и наляво. После завъртаме и правим алгоритъма с дясна ръка и вече е тук. А в тази ситуация, от която започнахме, първо правим алгоритъма с дясна ръка и след това с лява. И еджа е тук. Сега повтаряме това нещо с абсолютно всеки един едж. Сега ето този трябва да дойде тук. Затова го слагаме възможно най-далеч от мястото му. Правим алгоритъма с дясна, понеже от лявата страна, и след това правим с лява ръка. Сега ако имате ето такъв проблем, тук в случая аз мога да сложа този едж най-напред, за да извадя този, но ако и двата еджа не са на местата си, но все пак не са на третия ред, ако не извадите поне един от тях, няма да успеете да наредите втория ред. Затова ще ви демонстрирам как да го направите. Избирате си един от двата еджа. Аз избрах ето този и сега го хвана копчето така, че да е от дясната страна. Първо ще направя алгоритъма с дясна ръка. Ако го хвана така, че да е от лявата страна, първо ще направя алгоритъма с лява ръка. Правим го с лява, след това го завъртаме и го правим с дясна. Както виждате, първия ред все още е съхранен, но еджа е изваден. И сега можем спокойно да го поставим на мястото му и по такъв начин изкарваме и другия едж. И поставяме и него на мястото му. Поздравления, току-що завършихте четвъртата стъпка, втория ред.